Здравейте, приятели! Вие сте с YouTube канала на Нели Колева и ще проследим темата как се изчислява лична година. Личната година е компонент, характеристика, която служи при изготвянето на нумерологичен хороскоп. Съответно личен хороскоп, любовен хороскоп, хороскоп за бизнес, хороскоп за карма, за съвместимост, която може да бъде партньорска, също и любовна. Тоест, личната година служи при тълкуването и направата на всички видове хороскопи. Личната година е цифра, вибрация, планета, както и да го кажем, е вярно. Личната година започва своето действие от рождения ден на човека и трае точно една година, т.е. до следващият рожден ден. От рождения си ден до следващият рожден ден всеки от нас се намира в конкретна лична година като цифра, вибрация, планета. Тоест, вашият нумерологичен хороскоп е базиран на личната година. Тя е число, има числово изражение и се изразява чрез числата от 1 до 11. Като когато стигнем до 10, 10 се редуцира до единица, нулата се игнорира, а лична година 11, повечето хора отработват година 11, като лична година 2. Защо е така? В друго видео ще проследиме тази информация. Личната година дава и ясна и точна характеристика за нашето моментно състояние на човека в трите главни направления на живота, а те са бизнес, работен план, т.е. професионален живот, любов, любовния живот, как се развива емоциите, съответно дом, семейство, бит, това е личния план и здравния в рамките на една година. На база математически изчисления, касаещи не само календарната година, но и други години, напред и назад във времето, можем да отидем, ние правиме тълкование за конкретната лична година с цел да определиме събития в живота ни, които са се случили и да ги проследиме. Според астрологията, личната година олицетворява точно една конкретно определена планета. Как се изчислява личната година? Как се пресмята? Нека сега да разберем как се изчислява лична година. Така, събират се числата на денят на нашето раждане и съответно и месецът на раждането. Тези числа се редуцират съответно до число от 1 до 9 и след това, ако нашият рожден ден е минал, тогава прибавяме редуцираната 2025 година. Ако нашият рожден ден все още не е минал, ние тогава добавяме предишната редуцирана 2024 година, която е осмица, а сегашната е редуцирана цифра 9. И сега даваме пример. Ако сте родени на 6 марта 1984 година, личната година ще се изчислява последният начин. Ето така. Ден 6 плюс месец 3 плюс редуцирана текуща година не можем да направим с текуща година. Защо? Защото рожденият ни ден не е минал. Тоест ние ще добавим редуцираната предишна 2024 година, чието сбор е 8. И ще получим следните цифри. 6 плюс 3 плюс 8 от 2024, сбор 17 и е равен на 8. Тоест, до рождения ден през 2025 година, вашата лична година е осмица. И после, т.е. на самият рожден ден, 6 март, преминавате в следващата лична година като цифра, която вече е девятка. Нейната продължителност е до рожден ден през 2026 година. И след 6 март 2026 година, вие преминавате в последваща лична година, която е с вибрация единица и с продължителност до рожден ден през 2027 година. Рождените дата на всеки един от нас непрекъснато си взаимодейства с личната година. Ползвайки нумерология, астрология, личната година участва в тълкуването и разчитането на нашия личен нумерологичен хороскоп. А както вече разбрахме, хороскопите са много видове и те са най-различни, т.е. тя участва при всички видове хороскопи. Също така и при любовната съвместимост, а това е любовна съвместимост означава дали имаме хармонични отношения с половинката, партньора, любимия човек до нас.
Човек преминава няколко пъти през една и съща цифра като лична година по време на своя житейски път. И ако проследим тези еднакви лични години като цифри, например лична година 1, ние ще открием, че има определени закономерности от случващи се събития в живота на човека, т.е. при личните години, които са, например, с вибрация 1. За точния нумерологичен анализ при изготвянето на личния хороскоп са нужни прецизни нумерологични изчисления и тълкования. За още информация относно числа, цифри, лична година, изчисляване, тълкуване, жизнен път, лично число, число на живота, анализи, прогнози, изготвяне поръчка на хороскоп, който е за любов, за съвместимост между партньори, как се развива бизнеса или карма и кармична връзка, може да следвате видеята с мен Нели Колева, както и да се обадите на телефона за контакт, а то е 038 74 21 78.